Има 3 тайни, момичето ми, само 3, които ще те направят щастлива. От мен да ги помниш, за мен да се сещаш, когато ме няма вече до тебе. Тайната на искането, благодарността и даването. Научи се да искаш от себе си, само от себе си. Не искай от други нищо да ще. Нито любов, нито уважение, нито лоялност. Този, който ще те обича сам. Този, който ще ти даде уважение, ще е този, който те познава до дъното на душата ти. А този, който ще ти бъде лоялен, ще е този, който държи на теб. Бъди благодарна на всички тях, защото те са ти дали част от себе си, без да го поискаш от тях. Бъди благодарна и на онези, дето не успяха да те обичат истински, дето те предадоха и дето те лъжеха. Благодари им на сбогуване. Давай любовта си без да я пестиш, без да я мериш и претегляш, без да я разменяш. Давай на всички искреност, давай надежда, давай усмивка. Колкото и да дадеш от това дъще, няма да обеднееш, по-богата ще станеш. И по-чиста. Всичко се търгува днес, дъще. Не се научиха хората, че даването е по-ценно от взимането.